60 творби на 26 автори са включени в годишната изложба на пазарджишките художници. Десетки любители на изкуството се събраха в галерия Георги Машев, за да присъстват на откриването на експозицията. На тази изложба всеки един от нас се е постарал да покаже, може би, най-доброто си постижение през годината или това, което успял да сътвори с особената мисъл, че това е за изложба. Тук има доста интересни неща, които може да се представят, освен живопис, графика, скулптура, рисунката, икони, които се представят, една малка миниатюра, която на интересни миниатюри на Людмила Стамбулиева, керамиката. Така че имаме и разнообразие от идеи, от жанрове и много неща. Благовест Краев, Катя Бажлекова и Михаил Маламски бяха сред отличените автори през годината. Специална награда от Дружеството на художниците на името на Георги Машев получи Петя Стойнова. Кмета Тодор Попов лично връчи наградите на заслужилите творци. С личното си присъствие днес исках да засвидетелствам своето отношение на уважение към всички вас, които толкова вече години сме заедно. Да ви поздравя за вашия нов дом. Много красив е станал, много уютен. Да ви уверя, че ще продължим да подкрепяме нашите си творци, защото те са си наши, а пък, щом си наши, са най-добрите, колоритните. Да. Затова щастлив съм, че днешния ден сме тук заедно, да приветстваме всички, които са изложили. Получаването на награди винаги е голямо удоволствие за твореца. Изненадах се много, защото много награди съм получавала до този момент. Общо взето не очаквах, но удоволствието е огромно. Колко творби има ваши тази вечер тук в изложбата? Тук са три. Какво искате да пожелаете на всички, така вече в края на годината? Да, нормалните пожелания за празниците, които идват. Светли празници, много здраве и късмет. Изложбата ще остане подредена в галерия Георги Машев в следващият един месец.